Здравейте! Аз съм DB144 и днеска играем Майнкрафт в личния ми сервер. Днеска това, което ще правим е да влезем в Недъра, което дано да ви зарадва, както виждате, и да влизаме. Забравих миналият път да казвам неща за мене. Аз в Майнкрафт имам много любими неща. Едно от тези неща е строенето. Мога да кажа, че на мен строенето, аз в Майнкрафт си развивам фантазията, което за мен е най-важно, защото в реалния живот това, което строя в Майнкрафт, то не може да се случи. Което ми харесва в самата игра, защото мога да изразявам себе си. А пък в този епизод и в останалите епизоди ще събираме кварци, за да построим къща за нашият мил приятел Арет. Така. В този епизод ще събера малко. Ще събера и Недърак, за да успея да дам детайли на къщата, която ще бъде неговата къща. Главно Недър къща, с неща, които са намерени от Недъра, което ще е трудна задача, защото самото фармене изисква много. 27 според мен за начало ще ми стигнат. Сега ще посъбера малко Недъракт. Така. Този епизод ще бъде много кратък. Обаче пък това мога само да ви предложа за сега. Другото, което искам да кажа и да ви помоля, е да се абонирате за каналите на моите приятели Blue Scout, който е един мой добър приятел и той е от класа ми, както и за каналът на Аркс Славчев, който е нов в YouTube. Няма много клипове, даже няма никакви клипове, само един. Не съм му следял дали после има клипове, обаче може би ще ви харесам. Той е наистина много добър приятел, който винаги те подкрепям, което всеки би харесал в него, защото е лъчезарен и усмихнат. Да дайте да се изкачим, за да се пуснем в приключението, което е да се приберем към къща. Дано толкова да стигне. Вие първоначално за колко блока ще стигне. И сега ще ви кажа. С 29 нея се изкачваме. Така. Чакайте. Крафтинг тейбъл. Стига за 7 квадрата блока. Добра начало. А пиле. Да, това са хубави блокове. На мен много ми харесват. А печката. Нямаме цяла тонда. Да вземем. Снимам. Така, извинявам се. Това беше баща ми, тъй като нямам
късно през нощта и засипа. Сега оставям този стак, после и другия. В един айтем съм ще взема и тук. Сложа една стрела. Тук сложа един айронор. И къде кукет са. И кукет. Хоп. Да, това бях аз и до скоро.